Good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching for. My name is Paulina. I'm coming live today on my page and I'm doing the 30-day challenge. Today is the day 7th and every day I have like a different topic. So topic for today will be my favorite books. Before I share my favorite books, I want to introduce again myself. Like I said, I am Paulina. I am a proud digital business owner and I am the face behind this page. Добър вечер, добро утро, където да се намирате по света. Искам отново да се представя за тези, които не знаят за мен или се интересуват коя съм аз и кое е лицето зад тази бизнес страница. Полина съм, мъжена съм, имам син на 17 години, щастлива съм в семейството си и също така съм щастлива и съм горда с моя бизнес, който аз развивам странично и допълнително, освен това, че работя на пълно работно време. Всеки ден ще се явявам пред вас и днес е ден 7 от 30 дена и ще говорим, ще се представям в светлината, не в бизнес светлината и да говоря за бизнеса, аз ще говоря за лични неща, като за днеска темата е любими книги. Любими книги имам много, когато бях по-млада и когато бях студентка, четях много Пауло Коелю и с нетърпение очаквах да излезе някоя нова книга и съм ги прочела абсолютно всичките. Последно, като влязах в бизнеса ни препоръча книга, която не бях чела в интерес на истината, на Лонда Бърнс и се казва The Magic. Книгата е от много части, нали? И в това всяка част е да бъдем благодарни на всичко, на слънцето, на земята, на хората, които пикат хляб, на хората, които чистят улиците. Въобще човек трябва да бъде благодарен за всичко. Даже казват, не в тази книга, че знаете ли коя е най-кратката молитва? Най-кратката молитва е думата благодаря. Когато кажете благодаря, значи вие сте си прочели за днеска молитвата, както се казва, защото да се молиш, нали се води също като работа. Много книги съм чела през живота си, не толкова много, нали, като другите, но основно обичам да чета за живота и битието на интересните хора. Примерно на Хемингуей, как ме протекал живота, как те са писали, как повечето от тях са живяли бедно, примерно как се налагало да работят, нали, други неща, докато творят и пишат, както и за велики художници и така нататък, хора на изкуството и писатели за Толстой. Общо взето автобиографиите или биографиите са ми най-интересни, защото разказват за живота на истинските хора. My favorite book is The Magic, like I said, I mentioned before. That book was introduced to me beside my business when I jump in the business. And that book talking about the main things in the books is to be grateful for everything in your life. So to be grateful that sun is coming, to be grateful for people who do for you bread, to be grateful for the drivers, for everything that pass through your day, for example. So it's good to start the day with the one word, thank you. Thank you for everything. So I've read lots of books in my life. I love when I was young, I was reading the Paulo Coelho, all books, and now in my age, I'm in my 50s. I like to read about the people, the real stories, for example, biography of someone, artists or some writers or some musicians and some painter, how is going their life or how was their life. And that's all. I have lots of books, but I can't mention all of them. So beside my topic for today, my favorite book,
I want to tell you that if someone watching me now or if someone asks me about my business and what I'm doing, can reach out to me and we will discuss about everything. Or scary to ask me directly, he DM me direct message or message me on email, and I will give you all information that you need. Това е за книгите основно, но ако някой се интересува от какво правя аз, нали, освен че работя на пълно време и се интересува да започне онлайн дигитален бизнес, може да се свърже с мен, ако се притеснява, може да ми пише на имейл или да се регистрира на моя уебсайт и да гледа безплатната информационна сесия, където ще прецени за себе си дали този бизнес му харесва, дали му харесва самата структура на бизнеса и така. Или може да ми пише на имейл, или може директно да ми пише в месенджер на съобщение, няма никакъв проблем. Информацията ще ви се предостави абсолютно безплатно. Аз помагам на хора, по-специално предпочитам българи, чрез този бизнес да се завърнат в България. Защото в последствие, след като стартирате бизнеса, той може да замени приходите ви от работата. Вие може да се напуснете работата и така чрез този бизнес вие да си поддържате семейството и да прекарвате повече време с децата си. Няма да ви е необходимо да ходите на работа и да имате свой собствен шеф. Вие сам ще се бъдете шеф. Това е за днес. Това мога да кажа. Имам и други книги, които не знам дали мога да ги оповестявам. Имам някакви съмнения дали мога да ги кажа. Аз мисля, че споменах за една книга, за вечната книга и тя ми е любимата книга, където намирам всички отговори. Това за днес. Благодаря ви, че ме гледахте. Ако имате въпроси, задавайте. Аз съм насреща да помагам и да отговарям. Благодаря на всички и желая приятна неделя и приятна вечер в България, които сте по света. Приятен ден. И това е за сега, за днес. So, I wanna tell you goodbye for now, and tomorrow I will have another topic. I will talk about things that is I can't do it or I can do it, 3 things. Maybe something like that. So bye for now and see you tomorrow. Bye.